On był samotny, jej było źle. Gdzieś w internecie poznali się. On się zakochał ze samych zdjęć, bo tam rusałka, dziewczyna pięć. Szczęka mu spadła, aż po sam stół. Dał jej komentarz 10,5. A kiedy w końcu spotkali się, on jej nie poznał, dlatego że rapapara, rapapara, miała ryja jak kopara, rapapara. Noś ty mamkę, ty, noś ty, bo jesteś. Ще дойде времето да я разбереш. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Ще дойде времето да я разбереш. Казва, че най-прекрасната, да? Дума на света. Ще ми стане ясна тя, като поръста. Години чакане до тогас, до тогас. Само други думички ще уча аз, ще уча аз. Нака ма пиетора, Бога не спамет скувала. Сега си още малка, ти ще порастеш. Ще дойде времето да я разбереш. Бога не спамет скувала. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Ще дойде времето да я разбереш. Всичките неща. Да, да, така. И че само при големите идва любовта. Любовта. При тях завинаги остава тя. Остава тя. И в плен са всичките на любовта. Нека имат малките веселия смях. Нака ма пиетора, Бога не стаци. Оливите, писалките, игри на шар. Всичко е за малките, всичко е за тях. Всичко е за тях. Stacji. Закой ми път, закой ми път, в моя сън пристигаш все по-хубава и кротко аз за степа в сините пътеки на нощта. Ах, закой ми път, закой ми път, бързам да те срещам. Нака ма пиетора, Ригас проспект. Забравения пристан на някой бряг. Нощния град, съливите улици, тихо стърни тротоара под нас. А ние вървим за никъде гръбни. Улица, улица, нощта е под тебе аз. Тъмната стая, старата къща. Ригас проспект. Ма пиетора, Родо.
rododendro iela. U sinite pateki na nošta Nošni je grad sa linike ulici I ku zveni trotoara po nas A nije vrvi za nikada krvna Lucam, lucam ošte od tebe jas Dramnata staja na starata hršta Bjala jukona i cedi Nākamā pietura – Nordeķu iela. Biļešu kontrole – lūdzu sagatavojiet braucienu biļetes. Nordeķu iela. Mešciems. Mešciems. Nākamā pietura – Kokļisas iela. Thank you.
ти се случат, може би, но ето не. Кок не се стиела. Това ето да, всичко това, вероятно, предстои. Pietura, Kaulīša kalns, Kaputs.